Извинявайте, преди да дам думата на Петър, моля, господата от полицията, не пускайте повече трамваи, ще стане някоя беля, накрая ще се чуем кой ще е отговорен, има достатъчно хора, спрете го, след малко ще тръгнем към ВСС, ще може да се движи свободно трамвая. Нека да гарантираме безопасността на всички, които са тук. Благодаря ви. Първо искам да поздравя колегите от Правосъдие за всеки за днешното събитие и въобще за всички събития, които през годините правят по тази важна тема. Сигурен съм, че ще продължа, докато не се случат нещата в България, докато не се случи тази истинска съдебна реформа, за която се борим от толкова години, за да имаме наистина един независим, справедлив съд и една отчетна прокуратура. Толкова е простичко, като се замисли човек това, което искаме, и толкова не желая да го чуят някои хора в тази сграда зад нас, а също и в тази, където се коват законите. Но това, което по-рано чух, така ми припомни една среща от 2015 година. Ако си спомняте, тогава пак по инициатива на Правосъдие за всеки беше поканена и гостува в България така наречения архитект на румънската правосъдна реформа, госпожа Моника Маковей. И тя ни каза много неща, но аз като че ли двете каза себе си съм запазил като най-съществени. Първото, което ни каза, е, че само смелите ще успеят. Аз виждам доста смели хора, виждал съм ги и през годините и съм сигурен, че ще продължа да ги виждам и че ще успеем. И второто, което тя ни каза, беше, че трябва просто да изчистим съдебната система, а тя ще изчисти всичко останало в държавата. Така че тези две неща са ми останали от нея. Спомням си 2015 година, част от предложенията на Правосъдие за всеки ги внесохме в парламента и тогава партиите на статуквото така ни се смееха общо взето, усмихваха се под мустак, викаха, ама тия неща не ги разбирате и така нататък. Той румънския модел бил лош, бил такъв, бил онакъв, само че както виждаме, времето си лети, нещата се променят и ето съвсем скоро ще започне да работи Европейската прокуратура, оглавена от госпожа Лаура Кьовеши, добре известна със всичко, което свърши по така наречения румънски модел. Така че очевидно нещата се променят и аз бих казал, че ги променяме всички ние. И съм сигурен, че ще продължим да ги променяме, наистина до момента, в който се случат и в България всичко това, което искаме, този независим съд, в който политиците не могат да се бъркат и да правят всякакви непочтени вмешателства, тази отчетна прокуратура, която не се занимава с политика, а се занимава с това наистина да прилага закона и да преследва престъпниците в една държава, за да имаме една нормална държава, а не да сме последния в Европейския съюз, за съжаление, почти по всички важни показатели, като почнем от доходи, като минем през жизнен стандарт и да не продължавам нататък, всички ги знаем нещата и знаем, че са пряко свързани с това как работи съдебната система в една държава. Благодаря ви, продължаваме напред и бъдете здрави!